Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги, уважаема госпожо Захариева! Явно, че отговорите, които давате на въпросите, и самият доклад водят в посока недостиг на средства. Вие прекрасно знаете и публично е оповестено и пред българската общественост с нарочна пресконференция на АПИ на 17 април как и защо и по какъв начин са разходвани средства, които са, най-общо казано, спестени от поддръжката 2013-2014 година на зимния период. Сама казахте, че за зима 2014-2015 средствата се предвиждат в бюджет 2015. Не знам дали сте запозната, но въпросът, който ще Ви задам, искам конкретен отговор да получа. В края на управлението на кабинета Орешарски се кандидатства от страна на Агенция „Пътна инфраструктура“ пред управляващия орган на Оперативна програма „Регионално развитие“ за възстановяване на направени разходи по така наречените ретроактивни обекти, изпълнени и платени назад във времето от бюджета на Агенция „Пътна инфраструктура“, които възстановени суми на стойност около 10 милиона директно постъпват в бюджета на Агенция „Пътна инфраструктура“. Тези обекти са изпълнявани през периода 2009-2013 година. Защо тази процедура не е приключена и какви са причините? Защото ако беше приключена, 10 милиона щеше да има в момента в бюджета на АПИ. Благодаря Ви. Имате думата, госпожо Захариева. Уважаеми господин Председател, дами и господа народни представители! Въпреки че това е съвсем далеч от темата, Агенция „Пътна инфраструктура“ е обичайният спасител на средства от риска на загуба на правилото N+2, N+3 за Оперативна програма „Регионално развитие“. Тъй като Агенция „Пътна инфраструктура“ винаги, когато има възможност от бюджета, колкото и да е малко заделен, извършва ремонтни дейности на републиканската пътна мрежа, които пък са допустими за финансиране от Оперативна програма „Регионално развитие“. Предполагам, че в края на кабинета на Орешарски това е била и причината управляващия орган да покани Агенция „Пътна инфраструктура“ да спаси риска от загуба в края на годината и да внесе проекти, които са изпълнявани от държавния бюджет, за да се направи проверка. Това, което се е случило, е, че поради спрените програми и съмненията на Европейската комисия за това, че системите за контрол и оценка не работят добре, изключително са завишени изискванията за контрол, предварителен и последващ, тогава, когато се разплащат средства. Тоест, за да се счете, че тези процедури са допустими, трябва да се извърши пълна проверка на процедурите по тях, на допустимите пътища и на извършеното, за да може да се възстановят тези средства. Така че, от една страна, управляващия орган в момента работи по това да възстанови плащанията по спрените програми, спрените оси 3 и 1. От друга страна, верифицира разходи на общините, за да не забавя плащанията там. И от трета страна, извършва проверка на тези обекти, които са предоставени от агенцията. Точно до каква фаза са стигнали в момента тези проверки, аз не знам, но ще проверя и ще Ви информирам. Но това, което най-вероятно се случва, е, че част от тези обекти или част от тези изисквания няма да отговарят за финансиране или че още не са приключили проверките по новите по-сложни процедури за контрол и оценка. Благодаря Ви. Само едно допълнение. Но вижте, когато се предвижда бюджет и когато се разходват средства, ти не можеш да разчиташ на това, че в края на годината 2014 ще има риск от загуба на европейски средства и Агенция „Пътна инфраструктура“ ще трябва да спасява и поради което евентуално ще получи някакви средства в бюджета си. Ти трябва да планираш разходването на средства така, че с това, което ти е предоставено, да осигуриш поддържането на пътната настилка за зимата. Не можеш да разчиташ, че юли месец ще бъдеш поканен да предоставиш стари договори, за да спасяваш риска от загуба на средства и евентуално, че ще получиш средства за това. Това е моето мнение. Уважаема госпожо Председател, уважаема госпожо Захариева, колеги народни представители!
Всички бяхте свидетели, че въпросите, които бяха зададени от нашата парламентарна група, не получиха отговори. Така че ще помоля заместник министър-председателя по икономическата политика, министър на регионалното развитие и министър на инвестиционното проектиране госпожа Захариева да ни предостави, след получена информация от експертите, конкретните отговори на така зададените въпроси. Защото, госпожо Захариева, не случайно преди малко споменах колко натоварена сте в този служебен кабинет и най-вероятно не е станало възможно да Ви информират, че не всички оси по Оперативна програма „Регионално развитие” са спрени. Всъщност по Оперативна ос 1 и 3 са спрени плащанията. А това, което Ви попитах аз, се отнася за Оперативна ос номер 2, която даже не са спирани плащанията. И ако погледнете назад за последните няколко месеца, включително и в периода, в който Вие сте отговорен за работата на Министерството, и за Оперативната програма са платени 130 милиона. Нали така? Така че ще Ви помоля за конкретен отговор, съобразно фактите, а не политическо говорене, което първо не Ви е възможно и не Ви отива. На въпроса на колегата Свиленски също не получихме задоволителен отговор. Всички бяхме информирани от медиите и не е сериозно вицепремиера на Република България да обяснява, че гражданите са виновни. Има органи, които отговарят. Не случайно ние Ви зададохме въпроса за координацията с Министерството на вътрешните работи, с Пътна полиция, с телефон 112, с автомобилна администрация. Къде бяха тези органи и каква координация направихте Вие? Защото почистване на пътищата от сняг, когато не е спряно движението и се разчита само на съзнанието на водачите на МПС, е ясно какво се е случвало в периодите назад. И Вие такава координация нямахте. Даже прочетох някъде, че председател на политическа партия бил 8 часа по пътищата. Вие сигурно сте го чели и знаете за кой става въпрос. И сякаш малко нелепо изглежда от Ваша страна да обяснявате, че гражданите са виновни, след като гражданите са гласували доверие, разбира се, чрез предложението от президента, в случая като служебен вицепремиер и министър, Вие да отговаряте за това гражданите да имат не само възможност да се придвижват по пътища от републиканската мрежа, но и за тяхната безопасност. Разбира се, сигурно Вие ще имате възможност да осмислите и грешките, които сте направили в този период, но най-вероятно ще звучи от тази трибуна стресиращо и стряскащо въпросът дали служебният кабинет не изхарчи повече от 1 милиард и този вопъл за няма пари, няма средства и е нужна актуализация на бюджета малко идва в повече според мен. Иначе прави впечатлението, че Вие с госпожа Павлова говорите на един език, партнирате си, въпросите, които се задават, удобно водят и до отговорите, които са няма пари, нужна е актуализация на бюджета. Не случайно и другите изслушвания в парламента водят в тази посока. Това е политика на партия ГЕРБ, която явно, че по този начин ще трябва да убеждаваме българските граждани колко грешен е Бюджет 2014. Само че тази тема, по която е днешното изслушване, искам да повторя за всички, че всъщност разходите за поддържането за зимния период от 1 ноември до 31 март 2015 г. се включват в бюджета за 2015 година. Това трябва да е ясно и този дебат и това изслушване сякаш е малко излишно, ако се съди по логиката, че искате да убедите за необходимостта от актуализация на
бюджет 2014. Благодаря ви.